Наем или заем? Това е много интересна тема, особено сега, когато са по-високи цените на имотите за младите хора, дали да живеят под наем и да чакат дълго време или да изтеглят ипотечен кредит и вместо да плащат на хазяин, да плащат наем за парите, които са взели под наем на банката. Бих окуражил хората да се изчислят от имота, който биха закупили, какъв наем биха му вземали, нали? Какъв наем плащат в момента, и част от хората, които се колебаят и следващите 10 години им предстои да живеят под наем, бих ги окуражил да скачат по-рано, без да бързат, да търсят изгоден имот, но ако този имот, очакваната му доходност е 3-5%, ако го купят на цена, дори да не го дават под наема, те да живеят в него, наема, който спестяват, това според мен и през октомври, и през август е по-добре човек да си купи жилище. След 15 години е твоя собственост, а след 15 години хазяина ще каже, ще донесе виенска кифла с каничка кафе, ще каже от другия месец, можеш ли да го освободиш имота?